На какво ще съм? Ще си измисля. Здравейте! До мен стои Катя Антонова, авторката на Феята от захарницата. Аз съм Силвия Петкова, гласът на Феята от захарницата в Storytel. Ти! Защо така ни излъга, че няма да има повече книги за ванилия? Наистина не планирах да има повече книги за ванилия, но това за пореден път се случва да напиша последната и да се дигне един бунт. Как така това е последната? Как така няма да има? Две трудни цветя и един фейоят е заглавието. Предисторията на захарницата. Точно, ще разберем как ванилия се озовава в захарницата. Защо така? Добре, а защо трудни цветя? Защо две? Има си едни такива цветя, които трудно се получават нещата при тях. Има си такива хора, има си такива феи. Цели две такива трудни цветя са напъпили. Какво ще се появи от тях? Много интересни герой. Феоят какво е? Едно същество, което яде феи. Тук вече идва въпросът дали той наистина съществува, дали съществува само в нечии страхове или пък наистина може да бъде срещнат в около едно езеро, например. О, не! Ако някой феоят ни изяде вдъхновението, какво ще правим? Нямам търпение да разбера. Слушайте в Storytel. Добре, че не сме феи. Не сме неща. Аз лично съм фея. Ох, да ми се. Не знам обаче какво вдъхновявам.